Я да видим сега. Къде сме ние? Къде сме? На карнавала в Габрово. Я да видим сега. Те сега май са учениците първо. Детски градини. Това са ученици, бе, там. Това минуто, къде се маскирал. Махай. Махай тук. Махай, махай. Махай. С ръка е така. Там има камера.
ще идват деца. Да, деца ли са това? Добре. Арти, я виж тук е камерата. Кажи здрасти. Аз съм на карнавала. Демокрациите по света се обединиха. Или страхотната глотка, дами и господа, която съвсем не щем геополитически военен съюз между Русия, Китай, Северна Корея и Иран. Същински чудовище Франкенщайн, който си играе с червеното копче, а от играчка често става плачка. Дано не го разбираме. И към нас 39-та картина. Оркестър Габрово! За къде се дават най-културните емблеми на града ни. Карнавал без оркестър Габрово е като Ром без Златен Зъб, като Иван без Андрей и като Шопска салата без ракия. Формацията има участие и награди в редица национални и международни музикални прояви и фестивали. Маестро, музика! Нека да гласуваме, уважаемо жури! Супер, супер, екстра, 10, 10, машала, 10! Аплодисменти за карнавал за оркестър Габрово! Няма как да не бъдем съгласни. Едните готвят и лействат, а другите паткат и тресат телесамата пика. Перфектна синергия. Малко препаските им стягат, ама така е вкусната храна. Аплодисменти да гласуваме жури. Яко, 10, много мило, Евала. Браво за младежите от професионалната гимназия по туризъм. Пенчо Станов! Продължаваме в плането. Голямата банда юнаци, даже не банда, а контрабанда. ПП-тата се спръкнаха под юмрука на президента Радев като опозиция на статуквото. Същото статукво, както нищо чудо. Първо раздолка, който после го изпраха. Сониите са част от нашето битие. Всяка една от тях се характеризира за живота. За сценични екрани в град Пловдив. За поредна година те са част от нашия карнавал. Нека журито... Кой щал да не плаче? Нека журито да гласува. Топ 10, супер 10, екстра 10, много мило. Еми така е.
Това ще ги видиш. И следващата картина, дами и господа, 43-та е основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Дечурлигата от школата възпроизвеждат анимацията Рио. Блу е рядък папагал, който се мисли, че е последен от вида си. Един ден обаче разбира, че има още един, който всъщност обаче е тя. Буйната и самостоятелна Жуева. Тогава Блу напуска дома си в Минесота и се отправя за Рио. Ситуацията не е съвсем цветуща, когато се срещат двата с характер коренно различни папагала. Неочаквано обаче, Блу и Жуева се впускат в голямо приключение, при което ще научат много нови неща за себе си и ще се... Браво! И докато изчакваме картина номер 44, нека да потанцуваме. И музика. Населен с животни, с които са се отказали от традиционните роли на хищник и жертва в полза на цивилизованото съжителство. Звучи ли ви познато? Все пак днес много мъже се отказаха да бъдат мъже и станаха жени. И обратното. Иначе, големият въпрос тук е, можем ли да бъдем толкова миролюбиви, че да спестим от менюто си агнешкото? Последният Гергьовден обаче недвусмислено даде отговор на този въпрос и това е не можем! Нека алтернативното жури да гласува за 48-ма картина на Средно училище Райчо Каролев. Много мило, супер, много мило, топ, браво, супер, много мило, евала. Браво на Средно училище Райчо Каролев. И веднага след тях благотворителен матч в подкрепа на съдиите. 49-та картина. Фен-клуба на футболния ни Янтра Габрово. Този сезон те завладяха с многобройното си присъствие стадионите в София, Пловдив и други градове от страната и се включиха в карнавала заедно с малките футболисти от школата на клуба. Те организират нарочен матч за събиране на средства в подкрепа на изтързаните изтързаните родни съдии. Така, щото последните най-накрая да спрат да ощетяват отбора ни. В употреба влиза и впечатляваща пиротехника. Факли и димки с любимото зелено-бяло. Аплодисменти! Да гласуваме! Туспа, Грета, Екстра, Евала, 10, супер, много мило, машала!
Габрово 2020, малките цензори придобиха признание и се превърнаха в неразделна част от културния облик и изведнъж в такъв отявлен евроатлантик. Пръв! Виж как съм го скочили очите даже. Ами, когато искаш да избереш биографията си, която твърде много започва да пречи на бизнеса ти, тогава започваш да говориш за европейски ценности, за евроатлантически идеали и още куп други неща. Ето ми става умен и красив, нали така? Абе, трябва да ти кажа, че и първото и второто е малко спорно, особено второто. По първото, там където владее дъното, посред свеността е връх. Бе, това много умно, кой го е писал това? Аз това нещо не го измисля. Ангел Иванов, дами и господа, аплодисменти за сценариста на Кариова. Само че за демократичната общност, за която говорим, май ще трябва да питаме Лорен и Христо Иванов и за масовото турско капенце, скута на нашето сочно ученце. И веднага след него ще направим събудите. Това е националната бюрнска гимназия. Също се става нещо много странно. Ето ги и пластичните хирурзи, които успяват да изпълнят най-смелите мечти на младите момичета и особено на абитуриентките. Доктор Георгиев, дай малко обойка! Ау, чихума! Дай! Айде, опа, чакай, това много лекче. А през това време, докато слагаме филарите, събираме капачки, за да купуваме кувиози и средства, за да подпомагаме болни. Дай още един филър, бе! Докторе!
Докторче, дай още един филър. Георгия, дай още един филър. Докторе, дай тогава още един филър. Айде, аз съм готов. Евроатлантик. Дани, искам да ти кажа, че страшно добре ти стоят. Ако виж ми крака имам, майко. Най-ефтината операция току-що претърпях, че 2 пъти ме обуиха. Искам да ти кажа, че вече си ангажиран и за следващия карнавал с бонусите, които си постави. Бе, какъв е такова карнавал стям на Евровизия да печеля? Къде отиваш ти? Его, ще си взема и тази жълтата тротинетка, триколка и трябва да ти кажа, че изгърмим, както съм в зеленичко, така перфектни сме да спечелим. Извинявай, категория имаш ли? Чудесно, продължай. Защото колегата извади окочана и тук и чака. Извън конкурсната програма, но много атрактивен, а сега продължаваме нататък, защото започва конкурсната програма. Аз съм за фейк такси, гледай, с голямата награда 7000 лева и 3000 лева за подкласниците, както и 1000. Виждаме една стара ласка, на която са разпръснати частите на стар автомобил. Автомотьори, представени от Автосоцклуб Рачо Ковача. Участници в конкурсната програма. Чакай да изкарам филъра отвънка. Опа, тук само отдясно ще виждат. Емблемата снимай тук отпред, какво пише. Всички мъже знаят. И не само. Извинявам, аз не съм за тая таратайка, тук много мирише на бензин. Няколко вещи деца се чудят коя част откъде е и как можем да я сглобим. И се връщаме към времето на Сонца, когато всеки сам поправяше автомобила си. Ама, колега, и ласката си я била, трябва да ти кажа. Топа. Ето ги Автосоцклуб Рачо Ковача Габрово. Уникален цепел. Ето един ретро автомобил. Сега най-церемониално и най-грандиозно, като Жулиана Кани ще си даде един имплант. На някой не иска никой. Ще оставя тук импланти. Който иска, много си малък ти искаш. Задава се следващата картина от конкурсната програма, наречена Карнавал в тунела. Карнавални ентусиасти от Народно читалище Просвета 1931 в село Новаковци. Тя показва, че голяма група казанлъчени се опитват да преминат Балкана, за да дойдат на карнавала през Шипченския проход. Искаме на карнавал! Искаме на карнавал! Нашата група от Габрово празнува карнавал. Госпожо Кмет, защо се бавите и не режете им пъшката на котката? Чакаме голяма група от Казанлък, но има протести на екоактивисти и не ги пускат. Защо се случва това? Аз ще разследвам. Снимай, телевизия Makes It No News. Makes It No News. Писаме ви отчета. Тунел Нефстрой АД. Повтарям, Тунел Нефстрой АД. И акционерно дружество. Знае ви всички може да купят акции хората. Колега, какво става тук, бе? Какво става? Не може да минат, защото оплашат Шипченския крокодил. Какво? Но имаше тунел. Вижте какви симпатични хора и не ги пускате на карнавал, мълчина. Защото Брюксел ще ми спре парите! Искаме на карнавал! Искаме на карнавал! Искаме на карнавал! Ване! Ти като правиш тия болички, как ги правиш дупките, бе? Голям мерак. А можеш ли с голям мерак една дупка на този паир да дава?
обича да дойдете в карнавала Гавро. Честитки тунел след 130 години история! Фейк тунел към карнавала Нов Флойер! На карнавалния си Завършният топ гръмна и пробиха тунела и не го знае. Вече сме спокойни, тунелът е направен, а сега ще кажем, че не може едно карнавално шествие без на него да се танцува зумба. Зумба е генки по време на война. И зумба с баси! Какво се случва, когато зумба диви се озоват в разгара на военни действия? Ами започват да раздават розови листеца и така се възцарява мир и зумба. Хората започват да се усмихват, а светът оцелява не за друго, а защото се усмихва. Светли ергейки не ме искат горе, ще ми връчват роза. Колега, спри малко, че... Čakaj, Marti. Снимайте полицията. Чакай, патрулката! С сигнали и с предимство! Някой са арестували са някой? Искаме да ви кажа още веднъж, че много ви обичаме и няма да има доста вечер. Още нещо! Карнавал! Преди войната!
Хванах събитието. Айде се колко. Те си бяха събрали 100 човека. Долу с какво е? Да го облечем ли не? Леко, чакай. Мисля, че не, защото тук ще влезем в Стой, стой, Марти. Тук ще изминем по-отзад. Да, ще дам. Сега бавно карай тук с нас. Искам сега, като се приберем. Сега, като се приберем. Къде да Там много хора. Или те чакат за кебабчета. Според мен в средата няма хора. Те са... Те хората са отпред пред самата сцена, иначе тук няма. Добър вечер, Габало, и честит празник на всички! Как ги хванахме обаче? Здравейте на всички! Искам само да ви се представя с няколко думи за всички, които за първи път са на концерт на Смокина. Аз се казвам Явор Янакиев, идвам от Аспарухово, Варна и съм тук за да се забавлявам с най-готините, най-красивите и най-шумните купучи на България, байбе! Превъзходно! Приятели, имам да ви кажа едно съобщение. Трите най-важни неща за хип-хоп концерт. Ако случайно има хора, които за първи път са на хип-хоп концерт, ще ви кажа трите най-важни неща. Първото нещо е, всяка песен свършва с много шум от всички нас. Представяме се, че песента свършва сега. Бум! Още! Прекрасно, точно. Второто нещо. На всяка рап песен ръцете са високо горе към дебето. Всички ги хватиме ей така. Ей така всички. Така. И третото нещо. Ако случайно усещате енергията, танцувате, скачате, но не знаете текста, а пък много ви се ще да пеете заедно с всички, то тогава просто повтаряйте motherfucker. Все по някое време ще оцелите точни моменти на песента. За по-малките казвам, motherfucker е весела Коледа на немски. Сега ще започна само парче, което ме е любимо. Едно парче, в което има един момент на песента, в която всички пееме. Високи сини планини, реки и златни равнини, а небето като от Куприна. Това е! Песента се казва 100 гайди и е специален поздрав за вас. Габрово, диче! Прекрасни сте, приятели, бъдат живи и здрави. Габрово, благодаря ви, че съм част от вашия празник. Радвам се да ви видя. Ръцете горе всички за геги. Ръцете горе! Ей, готови ли ще отвеме заедно? Диче, тази песен е направи, че някак си загубили се. Добре дошъл България, това е моята страна. И тук обичаме да ходи с викната глава. Добре дошъл горе, високо планината. Пусти се и на плажа, даме и килата. Тук е до мужа, златните реки, а най-големите гвети са на златни пясъци. За полето от пясъци и отговорни красъци. Чисто нови класи бандирата шаурите. Ние сме само народ, вече няма държава, защото нас е държава, обичам много държава. И ще има други нужди, собствената ни държава, ние ще сме си чужди. То ще реже хляба и ще пише правилата, не продавайте. Ръцете горе, Габрово, майка!
златни ръбтини, а небето като куприна. Всички, това е! Леле, високи, сини планини, супер са реки, златни ръбтини, а небето като куприна. Сега, това е! Искам моята държава да е за моите деца. Искам на нашото море и на нашата планина. И ако ние сме светля, той трябва и земя. И на всеки водушите, вода и светлина, вода от реките и мъчи от планина. Не, още си има май. Защо ги цегят? Защо ги цегят? Една като посавич. Та като посавич. Добре, ти казвам Митко. Качим за Коледа. Скъпичките са взели. Фонтан, фонтан. Настрани се. Това беше комбинацията. Да, он е с негото виждал Зоря. Изкачи 100 лева. Ай си има още си има. Хората пред Още си има, трябва да подсадим. Това беше.